Здравейте хора, днес ще играем на в Roblox. Ще играем с един приятел. Ето как се казва, Spring Block. Ще играем с Бождарчо, един приятелче. Да. И сега какво правим? Той е ветеран в тези игри, защото аз нямаме ли? Така, аз съм чака левел първи. Събрани предмети. Камера. Те нещо правят. Няма камера там. Коя е тази музичка, деца пусна? Аз съм пуснал вратата, спокойно. Така. Чакай, печели енергия. Ай! Това ще го пробваме. Бам! Бам! Аз съм машинка! Болнито идва, аз го видях. Не, умрях. Аз умрях от Фредито. Последен опит имам. Аз умрях 2 пъти. Някой идва. Познай кой няма животи. Аз. Гоните чика, защото тя ме уби. Сега ще го спектейтваме. Имаш един живот. Няма да купувам, аз съм беден. Идва чика. Трети. Аз гаща на следващия ден нашите мен ще ме имали. Защото, нали, и аз умрях. Имаш 38 енергия. Бони, Чика и Фреди. Цялата рода.
Не мога ли да спектейвам за аниматрониците? Имаш 19%, нали знаеш това? Вече са 15. Те се карат, че викаш. Айде по-бързо, за то биват. Бони. Не бе да почнем от начало, че ме слуша само да те гледам. Абе, сега ще те коментирам от твое име така. Бони, той тук е цялата рода. Тръгват се те, така хора. Сега какво ще правим, не знам. Ето тук да пустим на компютърчето. Нищо. Чика идва. Ето го цялата тама хора тук ще набият. Гледайте как ще умре. Как то се отказа да те гони? Това си беше мега късмета. Аз ще ти кажа дали идва някой. Никой не идва. Гадост. Ето му идва. Утре ще караме ли колелета? Ами шо да не? Ето хора, питам го. Дали иска да караме колелета? Защото няма какво да правя. Аз видяте съм си ги заснел и заснел. Четири часа хора. Нали знаеш, че те не могат да чуят? Май. Давай за втори път. Сега зави. Зави и разгледай стаите. Аз как разгледах стая? На другата нощ аз ще се респауна ли? А, добре. Колко... Един час остава хора и аз от това ще бъда жив. Той ще ме съживи с тези роботи. Да! И ще изям! Ням-мам! Ще мина през шахтата. Чика! Техчето. Май си тръгна. Какво стана е? Викай Маре бабът си ще се къста и изведнъж педи му идва. Така. Кога ще стане 6 часа? Я кликни. Няма са къпиш, на днеска са къпиш. Не съм. А? Съм. Какво? Аз съм. Айде, 6 часа стана хора. Нека се да натисна. Айде, лягай си. Зарежда. Така хора, връщаме се. Не.
Отново сме на това. Айде. Ние сме си двама приятелчета. Тук е ли? Така, готови сме за втората нощ. Този път няма да умра. Имам 3 живота. Ще си запазя и 3-та. Казвам ти. Имам телепорт. Музикон. И аз. Я. Как? С Shift с C. Ами ясно е. Я ги виж къде са. Това е тук на чек. Те мърдат. Пиче директно ме пръсна. Чакай, аз съм още и жив. Така, вече съм нещо си. Трябва да гледа. Те в канализацията някой моли да дойде. Ами гледай, аз съм в канализацията. Така. Ти гледай камерата, аз ще гледам от близко. Абе, гледай камерите, бе! Не ми дава да спечеля енергия. Така. Бонито отвън. Не, бонито отвън! Гледай на камерите! Чика. Отидите. Що ти не затвори? Как ма стресна? Има петно. Ами има. Ти на къде отиде, бе? Има направо 2%.
Айде. Отново. Нямаш животи. А? Не. Не. Ще гледам. Малкото момченце те гони. Ами май ти приключи играта. Сигурен ли си? Вижте как се ходи седмица от тях. Ето е си от тях. А чакай бе, аз мога да се спектейтвам. Така спектейтвам те. Спектейтваме го хора, само че нещо не стана на вайвара. Май пак те убиха. Какво се случва тука? Ще повтаряме ли отново? Да. Ти май не се чуваш. Защо там горе пише скибиди? Скибиди. Къде си? Къде си? Ами, добре хора, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате за канала и да оставите палчето нагоре. А от мен Тишо БГ, чао!